Аз вече съм приготвил камбите, напълнил съм ги. Започнахме да ги нареждаме в бидона и допълваме отстрани с нарязани зеленчуци. Да попълним дупките между камбите, които остават. Отгоре така изглежда и продължаваме нагоре, докато се напълни бидона. Добавям земна ябълка отгоре и започваме с маринадата. Около 20-30 зърна черен пипер, 10-12 зърна бахар, 5-6 листа дафинов лист. След това добавяме морска сол, 20 лъжици, е по нашата рецепта. Не препълнени, ние слагаме 10 препълнени. Слагаме 2 чаши захар. Има 6 литра вода с 2 литра оцет. Винен 6% ползваме ние, кое както намери за добре. Слагаме я да се заври маринадата и я изсипваме в бидона при зеленчуците.